Вели пише слей. Вели, слушай внимателно. И дявол очи, слушайте внимателно. Севето е тука. Мимето е тука. Миме, слушай ти внимателно. Цвети, слушай и ти. Аз докато их бре момичета, ще забравя приказката. В едно семейство, изградени от мъж и жена, кой възпитава момчетата? Майката или бащата? Ако бащата няма изградена мъжественост в него, той би ли възпитал мъжественост в момчето си? Един мъж трябва ли си спазва думата? Мимията питам тебе, айде. От 1 до 10, колко е мъжествено да се назоп? Когато едно момче не може да опази сам себе си, не може да победи битката с комплексите си и поеме към зопчето, той победител ли е в битката? Или е позволил на комплексите си да победят него? Ако това момче е предал собствената си мъжественост, представяш ли се дали той би бил мъжествен с теб? Ако той е предал себе си, дали няма предаде и теб след време? Везар, трябва да се вярва. Разбира се, че трябва да се вярва в Господ. Как? Господ е такава путка, че позволява на путевци да виреят. Кога да вярвам в него? Аз трябва да го детронирам. Той за Господ не става. Ерио, пак се връщаме. Ако един баща беше истински мъжкар, баща вътре в семейството, ще позволи ли на неговите деца да правят простотии, бе? Да се гаврят с момичетата? Това е най-немъжкарското нещо. Да не може да си кажеш истината. Не да й завърташ главата, после тя се влюбва, ти само да я използваш и после да я фърлиш. И тя с разбито сърце и се чуди по-скоро да прави. Влиза в депресия и после се самоубиват. Това ли е мъжкарство? Къде е Господ? Ако Господ съществува, той съществува. То тапак. Ние сме всичките му деца. Що позволява един на друг да се мразим? Що ни превъзпита? Къде е Господ, бе? Къде е мъжа в семейството? Що всички са путевци? Що бе? И всички ме мразят. Що ме мразите, бе? Защото аз съм чист. Затова ли ме мразите? То е по-лесно да ме мразите, отколкото вие да седнете и да правите същите неща като мене, че дори и повече. Нали, това е много трудно. Знам, че е трудно. Затова сте насрани всичките. Или е по-лесно да ме хейтите.